Кметът Денчо Бояджиев поздрави Крисия, като й пожела нови успехи. Детето сподели, че е най-доволно дуета с певеца Орлин Горанов и изпълнението на песента «Светът е за двама». Малката певица се подписа и в книгата на призьорите, където автографи полагат разграчани, получили признание на национално или международно ниво. Умните деца и талантливите деца трябва да бъдат научени на любие, да завършат, да се вземат едно много квалитетно образование, пък ти ги притежават всички качества, така че аз не се притеснявам въобще за това. Второ, искам да ти пожелая да слушаш много мама и тати, защото виждаш като ги слушаш и те като дават всичко за себе си, как нещата се получават. Искам ти да пожелая да слушаш твоите музикални педагози, защото те ти положиха така камъчета върху на които ти стъпваш, стъпалцата на които стъпваш и вървиш сега по-нагоре и по-нагоре. Убеден съм, че амбиция в тебе има, чар имаш, любов към музиката и към пеенето имаш. Другите неща от само себе ще се получат и наистина може да гледаме като една бъдеща Лили Иванова или коя да каже звезди от българската естрада. Лили Иванова си пак наша и тя си тук от нашия регион. Що да нямаме една нова певица с такава известност. Крисия Тодорова е ученичка в основно училище Васил Левски в Разград. Тя работи упорито върху музикалната си подготовка вече 2 години, а в момента разучава нови песни и се готви за предстоящи концерти и участия.